Русенци са задължени при подаване на декларации и документи да представят документ за самоличност. Те могат да подават попълнените екземпляри на декларациите, като ги регистрират с входящ номер 17 пощенски колона в Русе и околността. Декларации с баркод също могат да се изпратят чрез пощите, като специална програма автоматично изчислява данъчното задължение. Важно е да се знае, че при подаване по пощата ще важи клеймото с дата 30 април. От НАП допълват, че най-лесният начин е декларацията да се подаде по електронен път с персонален код или квалифициран електронен подпис. За валидни се приемат електронните декларации, които са изпратени до 24 часа на 30 април. В това число се включват и двата почивни дни, което е допълнителен бонус за гражданите. До 500 лева е глобата за неподадена на време данъчна декларация. Ако това се случи в две поредни години, санкцията е 1000 лева, а при още едно нарушение – 2000 лева. От приходната агенция уточниха, че всеки ден просрочие води и до наказателна лихва.